Здрасти, колеги! Освен с мотоциклети се занимаваме и с ретро велосипеди. Сега искам да ви покажа част от колекцията. Това са Мифи 20 солови, производство на ГДР, източна Германия. Моделът е наречен Мифа Клапрат, което означава нещо като сгъваем велосипед. Те точно като нашите балканчета се делят на модели. Имат разлики, например, в кормилото. Ето, може да видите, това е с дълбоко кормило. До него е с по-малко кормило. Имат разлики в седалките. Това е с голяма седалка, това е с по-малка. Багажниците имат разлика. Например, това е с тънък хромиран багажник. Това е с по-дебел боядисан. Това също е с тънкия, обаче боядисан. Много интересни велосипеди, всички са в заводски вид. Включително на повечето са им оригинални гумите. Тези гуми са различни, тъй като тук това колело, като го взехме, каплата не му беше оригинална, беше от балканче. Намерихме оригинална, обаче гумата е бяла. Но гумата е оригинална ГДР. Даже и сега ще ви покажа, само да намеря надписа. Той е някъде и тук, пнеумант. Се вижда. Задната също е оригиналната. На тези двете обаче гумите не са, сменяни са. Това всъщност също е немска швалбе, но не е оригиналната за модела. Фарчетата. Това е с такъв вид фар. Включително това е и с багажник. Това е малко по-особено, после ще ви покажа. Спирачките също са два типа. Това е с челюсти. Това е натискаща отгоре, като се стисне. Натиска гумата отгоре. Този тип спирачки са малко по-неефективни. Много интересни колелета. Захвата на фаровете също е различен. Може да бъде горе, може да бъде долу. Това колело, това реално не е Мифа, това е диамант, но те общо взето са еднакви. Разликите са, освен в надписите, че тук пише диамант, фарчето е малко по-различно, иначе всичко друго е еднакво. Звънците са няколко типа. А бялото колело, то е по-интересно, тъй като то е несгъваемо. Както има несгъваем 20 солов балкан български, така има и несгъваема Мифа. Естествено, това са по-малосерийни велосипеди, по-редки са. И това ги прави по-уникални и по-интересни за колекция, разбира се. Надписите също са няколко типа. Виждате тук единия тип. Втория. И още един вид. Хубави велосипеди, много леки са за каране. По-леки са от нашите балканчета. Сега няма да лъжа, колкото и да съм фен на Балкани. Между другото, ето ви няколко български колелета. Като ако следите видеята ми, в момента още две са на масата за довършване, вече са боядисани. Само чакам цинка и ще ги сглобим нататък. Колеги, това е за сега. Ще се видим скоро пак. Айде!